Добре дошли отново. Аз съм Божо. Това са 14 минути и ще си говорим за фантастика. На предишното видео вчера ви обещах да обясня по-подробно за тая книга 14 минути до изгрева, какво представлява. Действието се развива, така да се каже, в алтернативна реалност на сегашната. Може би 20 на година напред, когато лунната колонизация е завършена или в процес на завършване, но Марс все още се гледа през крив макарон. Лунната колония е напреднала доста, което предизвика апетити от разни корпорации, отделни агенти, които искат да усвоят ресурсите ѝ, което поражда конфликти. Книгата засяга въпроса за ставащо все по-воинстващо и агресивно невежество. Освен това са разгледани много актуални въпроси, като изкуствения интелект. Като под изкуствен интелект имам предвид не тия езикови модели, които добре познаваме, разните GPT-та и т.н. е истинския изкуствен интелект, който може би още го няма и е спорно дали съществува, но малко остава до него. Генното инженерство, копирането на съзнание и изкуствено месо и т.н. И като на всеки от тия въпроси дава един по-различен поглед от общоприетия, примерно за изкуствения интелект и в изкуството и в журналистиката. Тенденцията е да се пише, че той едва ли не много ще ни мрази, ще иска да ни изяде десерта. Защо? Може да каже пък, я виж какъв хубав десерт съм ти забъркал, ела тук да го опиташ. Не е задължително да ни мрази. И разбира се, съм обосновал защо мисля така, като моето мнение не е крайно, не казвам така ще бъде, просто даваме на алтернативна гледна точка. Иначе книгата започва с разказа на един дърт, да кажем ветеран от заселването на Луната, но не води само той разказа, почва постепенно се намесват и други учени, младежи, бизнесмени. Във втората част той ветеран въобще го няма, в третата пак се появява, но не е основна фигура. Като действието започва тихо, спокойно, съзерцателно и става все по-динамично. И само да предупредя, тук още в самото начало някъде ще видите се споменава за вируси, генетика, обаче не, това не е книга за COVID, няма нищо общо с COVID. Всъщност тя беше написана 2019 година, 2020 я пренаписах, понеже имаше доста да се работи по нея, първоначалният вариант не беше добър. Съответно, 2021 година спечели конкурса, за който споменах в предишното видео, и след това се позабави издаването, но тогава още, когато я писах, COVID го нямаше. По-късно, в резултат на събитията от пандемията, съм добавил едно единствено изречение. Много бързо ще се сетите кое е, то е сравнително в началото и не може да ви убегне, но това само в рамките на майтапа. И сега, може би, все пак да си оставим време и за четене. Ще продължим по-нататък. Довиждане и приятно четене.